Той е Станислав Геннадиев. Той е Мартин Пенев. Кадавъра е едно тяло, което се гаври с звука. Звука е словото, което би трябвало да дава душа на тялото. De facto и то се гаври с тялото. Излиза едно независимо тяло, което току-що е отсекло главата си, но все пак има жизнени функции. Всъщност е зависимо. От електричество и от софтуер. Всъщност това, което прави тялото, е да възпроизвежда електричество, когато се движи. Мускулите ни произвеждат електричество. А софтуера е този, който улавя това електричество. В крайна сметка говорим за изкуство, така че танц е центъра на нашите намерения. И от мускулите го слагаме в компютър. Това става с медицински електроди, които лепим на определени мускулни групи. Импровизация, интерактивен танцов перформанс. Предполагам, че много хора се кефат на такива неща. Навсякъде. Акт. Фестивал за свободен Театър. 14-18 ноември. София. Заповядайте. Заповядайте.